Привет, момичета! Днес ще отворя една тема, която е много важна за мен и тя е темата за промяната. Живеем във времена на промени. Може би всички сте го чували това, може би ви е писнало вече някой да ви говори за промените, а вие някак си не ги усещате и си казвате, какво различно, аз съм си същия човек, нищо ново не ми се е случило. Да, ама не, ще кажа аз. Тъй като промените се случват бавно, постепенно, понякога, когато живеем обикновения си живот, ние не забелязваме колко много сме се променили. Ние самите или колко много се е променил живота ни към този момент. И всъщност промените са постоянни. Но защо точно сега говорим за много спешна и наложителна промяна за нашето отношение към живота ни? Защото след 2023 година вече всичко е по нов начин. По нов начин са изградени телата ни, по нов начин тече времето, по нов начин приемаме живота, по нов начин спим. Ще кажете, ти полудяли. Не, забележете, може би вече имате промяна в вкусовите си навици, не харесвате нещата, които сте харесвали до преди една година. Може би спите по различен начин, по-малко при някой или повече при другите. Може би се събуждате посред нощ между 2:30 и 3:30 и се чудите какво ми се случва. Промени, мили мои. Това е промяната в вибрацията, т.е. високочестотните енергии, които идват към нас, те имат за цел да пробудят нашето съзнание. Да не забравяме, че нашето съзнание твори чудесата в нашето тяло. И когато заспим, кой се занимава с функциите на тялото ни? Нашето съзнание спи, нашето подсъзнание, но всъщност нашата душа е будна. И така, промени се налагат, защото живеем в свят, който изисква различно отношение, наше отношение към живота. За да ви покажа как се е променил живота, сега ще ви накарам да направите едно упражнение. Не е нужно да си затваряте очите. Просто мислено си прехвърлете тогава, когато е живяла вашата баба. Дали тогава е имало крем за лице и червил? Едва ли. Когато е станала на 40 и няколко, може би е видяла крем Дунавски вълни и започнала да си маже ръцете, но не и лицето. По-късно едно поколение, когато вашата майка обаче започва да става по-млада девойка, не се е замисляла дали да си слага крем, но когато е станала на 40 се е замисляла, имам бръчки, трябва да започна да се мажа с крем. И какво се случва с нас, тези, които сега сме 40+? Та ние живеем всеки ден с крема за лице и с червилото. Ето вижте как незабелязано се е случила промяната. И тя е била толкова дълга като път само в една област от нашия живот. Но в момента се налагат много бързи промени, като трансформиране на нашето съзнание, защото се случват много промени, които ние не сме очаквали. Ето, например, допреди една седмица си блъсках главата как да напиша продажбен текст, дали ще сгреша, дали няма да сгреша, дали има увод, правилно ли е запетайката ли съм сложила на точното място. И, чудеса! В моя свят влиза ChatGPT, т.е. изкуственият интелект, на който аз задавам въпрос и той само за 3 секунди ми пише една страница текст. Вярвате или не? Факт! Вижте, ето това е бързи промени. И тук, сега, само от мен зависи как ще реагирам аз на това нещо. Тоест, ако аз не променя отношението си към живота, че в моя живот ще има намеса на изкуствения интелект, аз как ще реагирам на него? Дали ще кажа, не, това не го искам, то е страшно? Или ще кажа, това нещо ще улесни живота ми и аз мога да го използвам, за да бъда в полза на другите? Тоест, от моето умонастроение, от моята настройка за това, аз ще разбера дали това е полезно за мен или не. И всъщност, ако постоянно се опъваме на промените, ние живеем като в едно блато.
И колкото повече искаме да се измъкнем от това блато, ние толкова повече всъщност дълбаем на едно място и потъваме. Затова в днешните времена, особено след 10 март, може би вече сте усетили тази промяна. Ако сте по-чувствителни като мен, имате изтръпвания по крайниците, тотално не можете да спите по няколко часа, обливат ви вълни. В никакъв случай това не е менопауза. Те са различни. Получавам силен пристъп на осъзнаване за нещо, много горещо и след това нещо изчезва. Така, това беше скоба, просто да ви демонстрирам как се случват и получаването на как се случва получаването на знания и разширението на физическото тяло чрез високите енергии. Защо обаче водя с вас този разговор сега? Защото много спешно се налага ние да направим промяна и осъзнаване на нашия мироглед към различните области от живота си, защото за да запазим психиката си, здравето си и щастието си, на нас не се налага да гледаме на живота по нов начин. И ако не го направим, ще останем в блатото. Всеки има право на избор. Аз просто споделям с вас моите прозрения тук, моето осъзнаване и моето желание за промяна. Кои са областите, към които е нужно да имаме нов поглед и ново отношение? За мен те са ново отношение към тялото, физическото. Какво е то, защо ни служи, как трябва да се отнасяме към него. Ново отношение към личността ни. Трябва да разберем, че всъщност нашата личност е съвкупност от душа, емоции и его. Нов начин трябва да имаме и към начина на заработване или на получаване на пари. Как се случва то? С настройката трябва или нося нещо полезно на другите и те за благодарност ме плащат с техните пари, внимание и споделяне на информация. Трябва да имаме ново отношение и към собствените си дарби. Какво ценно нося аз? С какво съм се родила? Да започнем да забелязваме тези неща и да осъзнаем, че те не са дар за нас. Те са дар да ги подарим на тези, с които общуваме. И другото важно, което мисля и е важно и за мен, е да имаме ново отношение към хората, с които общуваме. Как общуваме? През коя нагласа? През това, този ми е важен, другия не ми е важен, този е прост, този. През оценката или през любовта? Всеки човек, с когото ме среща живота, е отражение на мен самия. Какво иска да ми каже той в момента? Или на това, на което се възхищавам, в другия означава, че се го имам, но още не съм го проявила. Така че на тези теми аз ще започна да водя разговори, може би ще правя видеа и лайфове, но на тези от вас, които това видео откликне, ще се радвам по-късно или да ми пишете или в коментар, или на лични, а и когато започна да провеждам тези, споделям с вас моите знания, които съм събрала през последните 5 години, опита, който съм преживяла и прозренията, до които съм достигнала. Ако те откликват вътре във вас и вие ги чувствате, о, това е моето, о, това не го знаех, но ми е интересно, това е отклик. Това означава, че е нещо, с което аз и вие може да сме си полезни и ще се радвам да започнем да творим нашият нов живот в новите времена и в новото пространство, в което живеем. До скоро!